Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, скъпи приятели на телевизионното състезание Минута едно! Здравейте, приятели! Здравейте и от мен! Добре дошли на нашите гости в студиото, откъдето излъчваме 480 броя на нашето предаване. Вече сме в последния месец на годината. До момента имаме 4 трикратни победители. Има възможност да изберем още един, най-малко, за да приключим с избора на годишният победител в телевизионното състезание Минута едно. Благодаря. Пишат по обикновената или електронната почта и ни изпращат въпроси и заявки за участие. Днешното предаване е малко по-особено, днес за друго, защото имаме специални гости. Специалните ни гости са ученици от училище Васил Априлов в София. Те ще ни помогнат да си направим предаване. Сега знаете ли телефонът на нашето предаване? 965 77 43. Да се състезават, попълват тестове тук, в студиото. Тези, които имат най-висок успех, застават на пултовете. Няма време! Действително няма време. Време е да започваме телевизионното състезание Минута едно. Състезанието се излъчва всяка седмица и се провежда в 4 кръга. Участниците са 3 и се избират чрез тест, чрез предварително заявилите областта, в която искат да се състезават. И днес зад състезателните пултове ще застанат онези, които най-добре решиха предварителния тест. Да посрещнем състезатели. Участници в днешното предаване са победителят от миналия път, Георги Пъсков, Мария Стайкова, Станимир Узоров. Здравейте, добре дошли в студиото на Минута едно. Да видим сега как компютърът ще определи вашите състезателни банки. Ето го това вече. Гледа работата и реши, че на първа банка ще бъде Станимир Узоров. Заповядайте. Георги Блъсков е на втора банка и Мария Стайкова на трета. Откъде е избирателите? От София. От София. Коя е темата, с която участвате? Космическите апарати. Маймуни. Това е най-важно за доброто ви представяне. Знанията и сърце. Предполагам, че съм обладава. Знания и концентрация. Правилно ще удвои резултата. На втория кръг продължават всичките участници. Започваме с състезател номер 1, Станимир Узунов, космически апарат. Готовки сте. Ето появи се първият въпрос. Кога е изведен в орбита първият космически летателен апарат Аполо? През 1968 година. Съжалявам, грешите. Кои руски космически кораби изследват Венера и Калеевата комета? Корабите Венера. Съжалявам, грешите. Какви задачи изпълняват руските космически кораби Восток и Восход? Ами, при тях основното е да покажат какъв е пътя за летение с живо същество, да речем с космонавт. И също така... Приемам вашият отговор за верен. Кои американски кораби изследват Юпитер, Сатурн и Уран? Това е Voyager. Правилно, Voyager. Кои руски изкуствени спътници започват ретранслация на телевизионни програми от 1976 година? Това е Спутник. Не, грешите. Какво е предназначението на космическите кораби Аполо? Подобно както при руските, с това, че те много бързо залагат на стартиране на изхода на космонавтия в космос. Съжалявам, грешите и времето изтече. Да видим сега на кои въпроси ще успя да отговори Станимир Узунов.
Кога е изследен в орбита първият космически летателен апарат Апол? 66 да, това е верният отговор. Ако трябва да дадем още по-точни, месецът е февруари. Кои руски космически кораби изследват Венера и Халеевата кора? Вега! Ето, това е. Вега 1 и 2. Кои руски изкуствени спътници започват ретрансляция на телевизионни програми от 76-та година? Екран! Това е верният отговор. Екран. Какво е предназначението на космическите кораби Аполо? Ето това е верният отговор. Полети до Луната. Полети до Луната. Сега продължаваме с Георги Блъсков. Уважаеми зрители, искам да ви напомня, че Георги Блъсков вече има една победа в нашето предаване. Вие знаете, регламента на минута е много. За 25 години, сигурен съм, че го знаете наизуст. Трикратният победител получава и голямата награда, екскурзия в чужбина, аз се пожелавам на всеки. Ето, той е направил вече първата стъпка. Готов ли сте? И аз съм готов, чакам компютъра. Появи се първият въпрос. Колко е дълга опашката на мандривите? Мандривите имат къса опашка. Колко? Предполагам, че около 31 см, не знам. Прекалено дълга, грешите. Кои маймуни достигат височина 2 метра? Горилите. Правилно. Кои маймуни могат да решават в експериментални условия сложни задачи? Шимпанзе. Правилно. Колко са дълги опашките на павияните? 56 см. Правилно. Мандривите живеят в екваториалните гори на Африка. правилно. През Миоцена човекоподобните маймуни са населявали Африка, Азия И и Европа. правилно. Горилите са баби за обикновени и Планински. точно. Гибоните живеят на стада по дърветата в тропическите гори на Азия. правилно. Доколко индивида достигат семействата на горилите? 5-6. Точно. Колко тежи едър мъжки орангутан? Високи метри и половина, предполагам, че около 200 кг. Абсолютно точно и времето изтече. Колко е дълга опашката на мандривите? Абсолютно точно. От 7 до 12. Това е от 7 до 12 см. Съжалявам. Мария Стайкова сега ще отговаря. Павел Весенов. Един великолепен български автор. Ето появи се първият въпрос. Главен герой в кой роман на Павел Весенов е академик Урумов? Нощ на зверите коне. Точно. На каква тема е повестта на Павел Весенов? Златан? Военната маса. Точно. На кой вестник Павел Весенов е заместник главен редактор от 1947 до 1951? Дършо. Правилно. Кой е първият сборник на разкази на Павел Весенов? Дни вече. Съжалявам, грешите. Весенов пише репортажно-пътеписни бележки за Олимпийските игри в Хелсинки и следващия. Освен сценарист в българска кинематография, Весенов е и председател на Съюза на българските писатели. Не, грешите. През 1942 година Павел Весенов издава втората си самостоятелна книга. Коя е тя? Следващава, времето изтече. Вижте сега на кои въпроси не успя да отговори Мария Стайкова. Кой е първият сборник с разкази на Павел Весенов? Не! Улица без павач. Улица без павач. Весенов пише репортажно-пътеписни бележки за Олимпийските игри в Хелсинки и Белбърн, колективен отговор. Освен сценарист в българска кинематография, Весенов е и председател на художествения съвет на българска кинематография. През 1942 година Павел Весенов издаде
Във втория кръг участват и тримата състезатели. Всеки отговаря на колкото се може повече въпроси в рамките на една минута. Всеки даде на отговор на 5 точки. Ако някой отговори на всички въпроси правилно, ще удвои резултат. От този кръг започват вашите въпроси, уважаеми зрители. Според регламента за този кръг всички зрители, на чието въпроси нашите състезатели не успеят да отговорят, ще получат от нас книги. Отново започваме с състезател номер 1, Станимир Узунов. Как се нарича уредът за измерване на атмосферното налягане по деформацията на еластична метална кутийка? Барометър. Приемам вашият отговор. Кой е признат за откривател на фотографията? Бергер. Правилно. Колко конски сили е била мощността на първия дизелов двигател? Около 3 конски. Съжалявам, грешите. В коя страна е открита през 1954 година първата атомна електроцентрала? Във Франция. Съжалявам, грешите. Какво е името на мистер Хеликоптер, създателя на първите хеликоптери през 1939 година в САЩ? Сикор. Правилно. Какво се измерва с апарата сфигмометър? И времето изтече. Да видим сега на кои въпроси не успя да отговори Станимир Узунов. Колко конски сили е била мощността на първия дизелов двигател? Не! Гадаете! 25 конски сили. В коя страна е открита през 1954 година първата атомна електроцентрала? Съветския съюз, казва. Да. Какво се измерва с апарата сфигмометър? Какво наляга? Кръвното налягане. Кръвното. Продължаваме сега с Георги Блъсков. Приблизително до каква дълбочина се гмуркват пингвините? 150-200 метра. Правилно. Коя наука изучава влиянието на слънчевото излъчване върху живота на човека и живите същества? Не мога да говоря. Следващия. Специалист по какви заболявания е оториноларингологът? На гърлото, ларингса, ушите, Приемам вашият отговор. Колко вида щъркели долитат у нас на пролет и отлитат на есен? бели и черни. Правилно. Как се нарича крайния стадий в развитието на насекомите, когато се размножават и разселват? Имаго. Правилно. Къде в тялото на човека се образува витамин D под действието на ултравиолетовите лъчи? Ситовидната жлеза. Грешите. С какво друго име е популярен хищникът от семейство котки, разпространен в Америка с името кугуар? Ягуар. Грешите. И времето изтече. Да видим сега на кои въпроси не успя да отговори правилно Георги Блъсков. Коя наука изучава влиянието на слънчевото излъчване върху живота на човека и живите същества? Хелиобиология. Къде в тялото на човека се образува витамин D под действието на ултравиолетовите лъчи? Кожата. С какво друго име е популярен хищникът от семейство котки, разпространен в Америка с името кугуар? Пума. Продължаваме с Мария Стайкова. Ето първият въпрос. Кой наш поет, автор на стихосбирките Париж и фрагменти, е носител на Хердерова награда за 1972 година? Следващия. За кой твой герой Гогол пише, че се е превърнал в дупката на човечеството? Кой български поборник е произнесъл защитната си реч пред турския съд в стихотворна форма? Левски. Не, грешите. Кой е първият български вестник? Съжалявам, грешите. В коя драматургична творба на Станислав Стратиев героите са разумен, неразумен, виртуоз и алдомировци? Кой е автор на историческите романи Пътят към София и За свобода? Стефан Личев. Правилно. От кой поет са стихосбирките Прозорец и Ангелът на Шартър? Не мога да отговоря. Времето изтече.
Да видим сега на кои въпроси не успя да отговори Мария Стайкова. Кой наш поет, автор на стихосбирките Париж и фрагменти, е носител на Хертерова награда за 72 година? Правилно отговорите, точно, Атанас Далчев. За кой свой герой Гогол опише, че се е превърнал в дупката на човечеството? Плюшкин, това е верният отговор. Плюшкин. Кой български поборник е произвеждал защитната си реч пред турския съд стихотворна форма? Правилно отговорите колективно. Бачо Киро. Бенбир Бачо Киро и то на турски език стихотворна форма. Кой е първият български вестник? Български орел. Български орел. А България е първата българска печатна книга. Така. Коя драматургична творба на Станислав Стратиев героите са разумен, неразумен, виртуоз и Алдомир? Третия кръг на тримата състезатели се задават по 3 въпроса. Време за мислене и отговор 20 секунди. Всеки верен отговор носи 3 точки. Резултатът се удвоява при вярното отговаряне на всички въпроси. Резултатът от този кръг ще определи финалистите. Да видим сега въпросите към състезателите. Компютърът ще разбърка въпросите и ще видим кой въпрос на кого от тях ще се пази. Ето той вече си гледа работата и се спря на Милка Кирова Овалова Иванова от Средец. Здравейте! Поздравления за юбилея! Израсна с вашето предаване и въпреки промените, то запази своето лице. Когато гледам, минута е много, не се чувствам пасивен зрител, а участник. Това е магията на вашето предаване. Не ни залива с нова информация, а поддържа желанието ни за знания. Успех! Благодарим от сърце на Милка Овалиева за това писмо и се радваме много, че тя е разбрала точно каква е магията на минута е много. Ето нейният въпрос. През 2004 година се навършиха 100 години от уникалното откритие на доктор Стамен Григоров. Какво е то? Разкошен въпрос. Сеща ли се някой? Браво! Вие отговорихте правилно. 5 точки. Киселото мляко открива бактериум булгарикум, подхватваш киселото мляко. Въпрос към Георги Длъчков. Чакам компютъра. Георги Асенов Бачев от Благоевград. Здравейте, Минутков, пиша ви за втори път. Аз съм студент трети курс в Югозападния университет в Благоевград. Преди година получих награда от вас и се надявам и сега да харесате въпросите ви. Нека ви има дълги години. Благодарим на студента Бачев от Благоевград. Ето неговият въпрос. От колко отделни купчета е съставен класическият куб на Рубик? Той 50. 27! Ето това е верният отговор. 27! Да видим сега какъв ще бъде въпросът и кой го задава на Мария Стайкова. Тина Спасова Каралампиева от Сливен. Коя е наша детска писателка, автор на популярното стихотворение От днес имам, днес имам вече нови панталонки, е носителка на Андерсенова награда? Калина Малина. Не! Веса Паспалева ви отговорихте правилно и отговорихте много бързо. Веса Паспалева. Втори въпрос към Станимир Озунов.
на Антоанета Николова Косева от Алдомировци, област Софийска. Здравейте, клуб на знаещите, радвам се, че зададохте мой въпрос, но още повече се радвам, че състезателят отговори. Гордея се, че при вас има толкова умни хора. Желая ви още дълги години да радвате не само нас, а и внуците ни. Здраве и висок рейтинг. Какво хубаво пожелание за телевизионни работници. Здраве и висок рейтинг. Благодарим на госпожа Косева от Алдомировци. Въпросът. Колко покровителства в древногръцката митология бог Хермес? Земеспособен. Не, сега един момент. Бог Хермес покровителства, скотовътство, търговия, пътища и печалби. Продължаваме с Георги Блъсков, сега ще отговаря. Роза Василева Андреева от София, отсека Младост 3. Коя част от тялото на кита е установено, че притежава най-мощният природен двигател? Сърцето. Не, грешите! Опашката! Вие бяхте пръв точно така. Опашката! 500 конски сили. Заради това с удари на опашката кита може да се движи с 27 км в час. Продължаваме сега. Въпросът е на Йорданка Йорданова Филипова от Варна. Знания и правила за какво ни дава епистолографията? Не може да отговорите. Епистолография е начин на писане на писма. Трети въпрос към Станимир Узунов. Трети последен от този кръг. Вера Владимирова Начева от Благоевград. Как са се наричали сватбените песни и танци, изпълнявани в Древна Гърция под акомпанимент на китара? Не може да отговорите. Ето това е верният отговор. Хименей! Хименей! Въпрос към Георги Блъсков. Въпрос на Гено Маринов от Пловдив. Въпрос е от електронната поща. Какво свързва Микел Анджело с швейцарските гвардейци, охраняващи Ватикана? Музирите! Той е проектирал техните костюми. Как ще изглеждат костюмите на гвардейците? Трети въпрос към Мария Стайкова. Въпросът е на Иванка Тончева Кърджиева от Плевен. Уважаеми приятели, благодаря ви за поканата да участвам в записите на плевенските издания на любимото ми предаване. Дано и въпросите ми ви харесат. Щом го задаваме, значи ви харесват. Ето въпросът. В кой национален парк у нас, обявен през 1934 година, са включени Бистришко и торфено бранище? Не може да. Витоша колективен отговор. Щом казах Бистришко, би трябвало да се сетите. Да видим класирането след този кръг. Станимир Узунов 8 точки, Георги Блъсков 17 точки, Мария Стайкова 7 точки. Това, което винаги казвам,
когато трябва да се разделя с състезатели, това и че на мен е мъчно. Действително е така, защото уважавам и обичам нашите състезатели, но регламента е такъв. Трябва да се разделим с Станимир Озунов и Мария Стайкова. Без какво не може? През семейството, приятелите си и децата си. Искате ли да поздравите някой от екрана на телевизия? Най-вече тях. Къде обичате да почивате в България? В Родопите, защото е много красиво. Кои места по света искате да посетите? Може би Австралия. Благодаря на Мария Стайкова за участието и днес. Ето и подаръците за нея. Една книга на Александър Белов, "Кризата на нашия свят". Заповядайте, надявам се да ви е интересно. Както една книга на Греъм Филипс, "Наследството на Моисей". Също е за вас. Това е паричната ви награда. Грамота за вашето участие днес. София, улица Сан Стефано номер 29. Българска национална телевизия. За състезанието минута е много. Или на електронния си адрес